Симетрала. Задачи от провели се НВО по математика за периода 2010-2024 година. Здравейте, седмокласници! Продължаваме с подготовката за национално външно оценяване по математика. Този път ще се фокусираме върху задачи, свързани с симетрала на отсечка. И по-специално симетралата към страна на триъгълник. Ще разгледаме какви свойства има, как се използва в задачите и как да я прилагаме при решаване на геометрични проблеми. Да си припомним какво е симетрала. Симетралата на отсечка е правата, която я разделя на две равни части и е перпендикулярна на нея. Ако ни е дадена отсечката АБ, виждате симетралата, означението е с малка буква S с долен индекс самата отсечка. И съответно разделя отсечката на две равни части и е перпендикулярна на нея. Другото, което трябва да си припомним, е свойство на симетралата. Всяка точка от симетралата е на равни разстояния от краищата на отсечката. Отново имам отсечка АБ и симетрала към нея. Ето, това е симетралата. Разделя на две и е перпендикулярна. САБ. Всяка една произволно избрана точка от тази симетрала е на равни разстояния от краищата на отсечката. И така всеки един от вас вижда равнобедрените триъгълници. Имаме ли равнобедрен триъгълник? Имаме равни ъгли при основата и това най-често ще помага в решението на задачите. Така, и ще използваме това свойство, тук съм добавила, за да намираме равни разстояния и да определяме местоположението на точки. Съвет: ако задачата съдържа симетрала към страна на триъгълник, което ще е най-често на самият изпит, потърсете равни разстояния и равнобедрени триъгълници, така както ще направим след малко с нашата първа задача. И нека да започваме. В равнобедреният, тук съветът ми е, това са задачи от първа част на изпита. Никой не проверява вашето подробно описание на решението. Пишете само това, от което имате нужда. Лично аз, докато чета условието на задачата, гледам успоредно с това и чертежа. След което много държа всичко, което ми е казано в задачата и всичко, което съответно намирам в последствие, да означавам върху чертежа си. Правете това прецизно, красиво не, но четливо и с малко по-малки символи, защото чертежите не са чак толкова големи като мащаб. И сега, нека да започваме в равнобедрения триъгълник и веднага гледам този равнобедрен триъгълник АБЦ. АЦ е равно на БЦ. Няма да означавам равните отсечки, а това, което ще означа, са двата равни ъгъла при основата. Ъгълът между бедрата е 20 градуса. До тук всичко казано ми помага да намеря тези два ъгъла, които определих като равни. Защото сбор от ъгли на триъгълник знаем, че е 180 градуса. Всеки един от тези ъгли ще бъде, след като изчисля колко е 180 минус 20 градуса, това е ъгъла при върха на триъгълника, делено на 2. 180 минус 20 е 160, делено на 2, 80 градуса. Това са моите първи изчисления. 80 градуса. Така, и симетралата. И имам дадена симетрала на бедрото АЦ и виждам тази симетрала САЦ. Веднага оказвам равните страни. CF е равна на AF от свойство на симетралата, което означава мигновенно, че ако това ъгълче тук ми е дадено 20 градуса, то и другото при основата ще бъде 20 градуса. Така, мерките на ъглите на триъгълник ABF. Добре, задачата ни е вече почти решена. След като сме направили тези означения, виждаме веднага, че можем да намерим съответно ъгълът, другият ъгъл на триъгълник ABF при върха А, защото той ще бъде равен на 80 минус 20, 60 градуса. От сбор на ъгли в триъгълник намираме, че ъгъл F е 40 градуса и мигновенно даваме своят отговор Г под точка. Следваща задача. На чертежа триъгълник ABC е правоъгълен с ъгъл 30 градуса. Това е любимият ми триъгълник. Поглеждам да го видя къде е този триъгълник. Виждам 30 градуса тук и мигновено отбелязвам другите 60 градуса. И съответно АЦ е равна на 4 см. Какво знам за триъгълник? С 30 градусов остър ъгъл, правоъгълен триъгълник, знаем, че катетът, който лежи срещу 30 градуса, е равен на 1/2 от хипотенузата,
което означава мигновено, че АБ ще бъде 8. Симетралата на страната АС пресича АБ в точка М. Дължината на CM. Ами, имам симетрала. И какво е това? Ами, веднага да си отбележим равните отсечки, защото всяка точка от симетралата, точка М, е равно отдалечена от краищата на отсечката. И така, имам един равнобедрен триъгълник, обаче този равнобедрен триъгълник има ъгъл 60 градуса. То и този е 60, то и този е 60. И това, което знаем, че равнобедрен триъгълник с един остър ъгъл 60 градуса е равностранен, което означава, че 4 см от АС ще скочат и тук, ще скочат и тук. И така решихме нашата задача. CM е равна на 4 см. Минаваме нататък. На чертежа ABC. Ъгъл ABC е 30. Добре, тук обаче нямам правоъгълен триъгълник. Нищо. Симетралата на страната BC пресича AB в точка М и BC в точка D. Точка М лежи на симетралата и тя е равно отдалечена, което означава, че това МБ отсечката ще бъде равна на CM. И триъгълник BMC е равнобедрен. Следователно това тук също ще бъде 30 градуса. Така, МД е 2 см. Ето ви отсечката МД. Тя се явява височина в този равнобедрен триъгълник, а МБД е моят любим правоъгълен триъгълник с ъгъл 30 градуса. Това веднага какво ни говори? Че щом е катет, лежащ срещу 30 градуса, е равен на 1/2 от хипотенузата, което означава, че хипотенузата МБ ще бъде 4, но 4 ще бъде и CM, защото те двете са равни заради точка М, лежаща на симетралата. И на въпроса дължината на отсечка CM, дори чак сега стигам до въпроса, аз вече съм отговорила на него, мигновенно даваме 4 см. Следваща задача решаваме бързо. В триъгълник ABC симетралата S на страната AC пресича AB в точка М. Поглеждаме и веднага си отбелязвам двете равни отсечки. CM е равна на AM, защото М лежи на симетралата към тази отсечка AC. Ако CM е медиана и МЦБ е 36 градуса, 36 градуса, CM е медиана. Ако CM е медиана, следва, че АМ е равно на МБ. Защото медианата разделя страната на две равни части. И така виждате как открихме два равнобедрени триъгълника. 36 тук и 36 тук. Търсеният ъгъл BAC. Нека да си го означим с хикс. Следователно, хикс ще бъде и ъгъл ACM, защото АМЦ е равнобедрен. И така, от сбор на ъгли в триъгълник влизаме в големия триъгълник ABC и ще съберем всички негови ъгли, защото имаме вече означения при тях. И така разбирам, че хикс плюс 36 плюс хикс плюс 36 е равно на 180. И пак да кажа, хикс е моят ъгъл А. 36 плюс хикс е моят ъгъл С и 36 е моят ъгъл Б. И така разбирам, че 2 пъти хикс е равно на 180 минус 72. Хикс е равно на 180 минус 72 е 108 делено на 2. Тук спирам да пиша, моментално идвам и давам своят верен отговор. Следваща задача. На чертежа симетралата S на страната AC на триъгълник ABC пресича отсечката AB в точка Q. Поглеждам точка Q. Изречението ми свърши, така че поглеждам си чертежа старателно. Точка Q е от симетралата, което веднага ме кара да отбележа, че АQ е равна на CQ. Ако АБ е 14 см, цялата отсечка АБ е 14, БЦ е 4 см, то периметърът на QBC. Така, трябва да намерим периметъра на QBC. Периметърът на QBC, първо, периметър се намира, като съберем отсечки, нали така? Всички страни на триъгълник. И нека да започнем.
CQ плюс QB, тръгвам да обикалям триъгълник, плюс BC. Трябва да кажем колко е това. Чудим се колко е това. Нека да видим сега какво се случва. CQ не го знам колко е, но знам, че е равно на АКУ. Тоест, ако тук си сложа една буква М, например, и на АКУ си сложа буква М. Добре. CQ е равно на АКУ заради симетралата, нали така? QB не я знаем. QB не я знаем, примерно, да си сложим една буква N. Какво виждаме обаче? Виждаме, ето тук си слагам М, тук си слагам N. Чудим се колко е М плюс N. Ето. М плюс N прави нашата цяла отсечка АБ. Виждате ли това? Ето ви. По принцип действам и с цветове. Това е М, кадричката. Това е АКУ. АКУ и ЦК са равни. Тази отсечка тук, плътната, и какво разбирам? Че къдравата отсечка плюс плътната отсечка всъщност е част от моя периметър, а тези две отсечки всъщност правят отсечката АБ, която е 14 см. И така може много бързо просто да погледнем отговора и да кажем 14 плюс 4, 18 см е периметърът на търсения триъгълник. Следваща задача. На чертежа симетралите на страните АЦ и БЦ в триъгълник АБЦ се пресичат в точка О. Тук имаме две симетрали към страни на триъгълник. Към АЦ и към БЦ. Добре. Ако АЦ е 85, сега тук искам изключително много да внимавате. Аз много често се обърквам. От ученичка съм си така. Даден ви е ъгъл АЦБ 85 градуса. Част от него е 25 градуса. Но тези 85 градуса така са написани, че да ви объркат, че ОЦБ е толкова. Но не. Големият ъгъл е 85 градуса. Ето този целият. Така. БЦ е 6 см. Къде е БЦ? Аз моментално ще дойда, обаче ще си напиша тези 6 см. То дължината на АО. Ние нямаме отсечката АО. Ще ми трябва и отсечката БО, защото когато имам симетрала, моето желание е веднага да намеря равнобедрения триъгълник. И нека да видим тези две отсечки. Трябва да кажем колко е АО. Да започваме. Естествено, че ще се съсредоточа върху триъгълник БОЦ. За него знам най-много неща. БОЦ. Първо знам, че БЦ е 6 см. Второ знам, че този ъгъл тук при основата, той е равнобедрен, нали така? Заради симетралата и точка О, която лежи на симетралата, на БЦ. Което означава, че ъглите при основата ще бъдат равни. Но тук се налага да променят цвета. Щом са равни ъглите при основата, ние можем и да ги намерим. Защото ъгъл АЦБ е равен на 85 градуса, парченце от него е 25 градуса, което ще рече, че ето този ъгъл ОЦБ е равен на 85 минус 25, 60 градуса. 60 градуса ще бъде и този ъгъл. И какво разбираме? Разбираме, че триъгълникът е равностранен. Щом е равностранен, БО е равна на СО. Той е равностранен. Равностранен. И така разбирам, че БО е равна на СО, е равна на БЦ, равни на 6 см. След което влизаме в триъгълник АОЦ. В триъгълник АОЦ. И пак повтарям същото за симетралата. Точка О лежи на симетралата, което ще рече, че СО ще бъде равно на АО. Но ние вече знаем колко е СО. 6 см. Следователно, АО ще бъде също 6 см. Верен отговор В подточка. Симетрала, равнобедрен триъгълник. Симетрала, равнобедрен триъгълник. И това ни решава проблема. На чертежа е даден триъгълник АБЦ. Ъглополовящата на ъгъл АЦБ и симетралата на страната АЦ се пресичат в точка Д. Поглеждаме веднага точка Д и променям цвета на писалката си. Така, равнобедрен триъгълник. Аз искам веднага да си го окажа. Мигновенно си го казвам, защото ето ми е симетралата. Тя разделя отсечката на две. И всяка точка от нея е равно отдалечена от краищата И. Краищата на отсечката, към която е построена симетралата. Ако БАЦ е 10 градуса, то мярката на АБЦ 10 градуса е този ъгъл тук.
10 градуса ще бъде и този тук. Но нека не забравяме, че имаме аглополовяща на АЦБ. Следователно, аглополовящата, която разделя на две равни части ъгъла, ще ни накара да напишем 10 градуса и на другата половинка. И така имаме 10 градуса в триъгълника, 20 градуса при другия ъгъл, общо 30. До 180 имаме 150 градуса и писането ми е само това. Следваща задача. В триъгълник АБЦ страната АЦ е 5 см. Ето тук в далечината си пише 1,5. Страната БЦ е 4. Добре, ето 4. Симетралата на страната АБ пресича АЦ в точка М. Това е моята точка М. Симетралата на АБ. Това означава, че точка М ще е равно отдалечена от краищата на отсечката. И ще имам АМ равна на БМ. Тук обаче е необходимо вие да направите това построение, това, което виждате в оранжево. Периметърът на BCM, те всъщност ни подканят да направим това построение, искайки да намерим периметъра на триъгълника. Ами, да започваме. Вие знаете, това е подобна задача на предишна, която решихме току-що. И така, периметъра намираме, като съберем отсечките. Вие виждате обаче, че отсечката с 2, и хайде да дадем значение. Знаем, че АМ е равна на БМ, равна на буквичката А, хайде. А те защо са равни? Защото М лежи на симетралата на АБ. Това е причината те да са равни. Използваме свойство на симетрала. Така, МЦ нека бъде равна на буквичката Б. И какво разбирам в момента? Че периметър, който търся, периметъра търсим, да, е равен на БМ, отсечката, страната на триъгълника, плюс МЦ, плюс БЦ. Всички знаем, че БЦ е 4. Знаем така също, че БМ е равна на АМ, нали така? АМ. Даже въобще не знам защо си дадох ето тези означения. Мисля, че достатъчно добре се справяме и с краищата на отсечките. БМ е равна на АМ и веднага си я замествам в равенството. А защо си я заместих? Защото няма как да не забележите, че АМ плюс МЦ е нашата отсечка АЦ, която ние знаем. АЦ. И така разбирам. АЦ е 5. И така разбирам, че периметърът на триъгълника ще бъде 5 плюс 4 или 9 см. Така, следваща задача. На чертежа S1 и S2 са симетралите съответно на страните AC и BC в триъгълник ABC. Ако AB, това е основата, ето вижте, тази страна, плюс КП, ето тази страна, вижте, така. Сборът е 24 см, трябва да намерим дължината на отсечка CQ и веднага да погледнем отсечка CQ. Така. Тази задача е с една идея по-сложна, тя е от по-минали години, доста по-минали години. Нека да видим сега какво можем да направим. Ясно е, че заради това, че точка Q лежи на симетралите, то честно казано точка Q лежи на една от страната и веднага можем да докажем, че триъгълникът е правоъгълен, но тъй като вие едва ли ще се сетите веднага за това, нека да направим следното. Ако този ъгъл тук е алфа, кратко значение. Този тук ще бъде бета, нали така? Нека да погледнем триъгълник АКЦ. Вие знаете, че Q лежи на симетралата, което означава, че АК ще бъде равна на CQ. И така мигновено можете да кажете, че този ъгъл тук ще бъде алфа, защото имате равнобедрен триъгълник. Точка Q лежи на симетралата, нали така? Добре. На симетралата на BC, което означава, че BQ ще бъде равна на CQ. И така разбираме, че този ъгъл тук ще бъде бета. Ами, какво получихме за този триъгълник? Получихме, че 2 пъти алфа плюс 2 пъти бета от сбор на ъгли в триъгълник ще бъде, защото вижте, имате алфа, алфа, бета, бета. Събираме и така получихме, че алфа плюс бета, след като разделим на 2 това уравнение, е равно на 90 градуса. Ние трябва да кажем колко е отсечката CQ, но знаейки само сбора. Другото, което не знам, може би има и по-бърз начин, но първо от симетралата, нали знаете, чакай сега да променя цвета. Започваме друго разсъждение.
От това, че имаме симетрали, знаете, че този ъгъл е прав. Този тук също ще бъде прав. Току-що си доказахме, че този тук също е прав. Нали така? Ами това означава, че тази фигура е правоъгълник. С, П, Q, К е правоъгълник. И имате двойка срещу лежащи равни страни, което означава, че диагоналите CQ са равни. Диагонала CQ е равен на диагонала КП. Така. А защо исках да стигна до това КП? Защото всъщност то влиза в моето условие. Знаем, че АБ плюс КП е равно на 24 см. Така. CQ пък от своя страна се оказа медиана в правоъгълен триъгълник. Медиана в правоъгълен триъгълник. Което означава, че CQ е равна на 1/2 от АБ. И така, ако, за да ви стане още по-ясно, ще попиша още малко върху чертежа, ако АQ е хикс, то следва, че QB ще бъде хикс. То следва, че CQ също ще бъде хикс и КП също ще бъде хикс. И така можем да разберем какво ще направим с ето този сбор. АБ е 2 пъти хикс, нали така? 2 пъти хикс. Тук горе пише, защото всъщност ще изпълня това равенство. КП разбрахме, че е хикс. Равно на 24. И така разбираме, че хикс е равно на 24 делено на 3, 8 см. Какво търсим всъщност? Търсим CQ, а нашето CQ е просто едно хикс. Следователно даваме верен отговор Б по точка. Минаваме към следваща задача. Така, и имате триъгълник ABC, симетралата на АБ пресича страната АС в точка М. И нали знаете аз какво правя? Веднага оказвам АМ равно на БМ. АС е равна на 10 см. АС 10 см. БЦ 8. Тук пак периметър ще търсим май. Периметърът на триъгълник БМЦ е БМЦ. И така. Хайде да пробвам цветово да обясня този път. Означихме двете чертички. Виждате маркировката на равните отсечки. Тази ще я кръстя ето така в червено и тази ще бъде зелена. И чуйте сега. Ние трябва да намерим периметъра на БМЦ, което означава, че трябва да съберете отсечките, страните на триъгълника. Трябва да кажете МБ плюс МЦ плюс БЦ на колко е равно. Това е нашият периметър, който търсим. МБ е в синьо, нали така? Плюс МЦ е в червено. Значи синята отсечка плюс червената отсечка плюс зелената отсечка. Това търсим ние. Зелената отсечка е знаем. Зелената отсечка е 8. Само че там малко ми се пречкат нещата. Зелената ми отсечка е 8 и така ще го напиша. Синята плюс червената. Не знам нито синята, нито червената. Но знаем ли, момент да изтрия тук малко. Чакайте така да си го изчистя. Зелена равно. Знаем, че АЦ ми е 10. Аз и тук ще си го грацна лекичко. Така. Казахме, че знаем зелената. Тя е 8. Не знаем нито синя, нито червена, но знаем, че синята плюс червената са 10 см. И така лесно можем да стигнем до нашият отговор 18 см. Верен отговор. Последна задача може би. За триъгълник АБЦ на чертежа точката М е от симетралата на страната АЦ, точката П е от симетралата на страната БЦ. Така, добре. И CH е височина. Аз спирам да чета, че леко се поумотах. Искам да визуализирам всичко, което ми е дадено на чертежа. Имам симетрали. Ето ми ги симетралите. Това е една симетрала. Това е симетралата на БЦ. Това е на АЦ. Добре. Това означава, че ПБ ще бъде равна на ЦП, защото П лежи на симетралата. Тук М лежи на симетралата, означава, че МЦ ще бъде равно на АМ. CH е височина. Страхотно. Ако периметърът на МПЦ, къде е МПЦ? МПЦ.
това триъгълниче, което виждате по средата, е 32 см. Аз обаче ще си го напиша. МПЦ е равно на 32 см и CH е 6 см. Това ще го напиша тук. Лицето на АБЦ е равно на. АБЦ е големия триъгълник. Той не е правоъгълен, така че мигновенно си записваме лицето на АБЦ ще бъде равно на страна по височина върху 2. Страната ще избера естествено да бъде АБ. Защо? Защото знам височината към нея, CH, върху 2. В момента си задаваме въпроса колко е АБ. Поглеждам и какво да видя. Имам една отсечка АМ. Имам друга отсечка ПБ. И нищо не знам за отсечката МП, освен че допълва до цялата страна АБ. Добре. Но имаме означение, имаме равенство на отсечки и няма как да не вземем предвид симетралите, които са ни дадени. Ние все още не сме ги използвали. Знаем периметъра на триъгълник МПЦ. Виждате ли? Ето този периметър. Ами този периметър е равен на ето тази отсечка, която пък е равна на тази, плюс ето тази отсечка, обикалям, в момента намирам периметъра, която е равна на ето тази. И хоп, какво ми остана? Остана ми ето тази отсечка. Забелязвате ли как периметъра на този триъгълник всъщност е равен на дължината на страната АБ? Синьо, червено, зелено. Синьо, червено, зелено. И така много лесно стигаме, смятам, че е лесно, до решение на задачата, че 32, това ще бъде нашата страна АБ, по 6 върху 2 е равно. 2 и кое да съкратя? И 6, добре, 3. И намираме, че лицето е 96 см квадратни и моментално даваме нашия верен отговор Б под точка. На чертежа триъгълник АБЦ е равнобедрен. АБЦ е равнобедрен. Какво правя? Ами, оказвам си равните ъгли. Ето ми двата равни ъгъла. Ако АКМ, момент, и МК е симетрала на страната АЦ, МК симетрала. Добре. Ако АКМ е 22 градуса, мярката на МНЦ колко е? Ето това е търсената мярка. Ами ще се наложи да свържем точка К, която е от симетралата, с краищата на отсечката, за да мога ясно да видя равнобедрения триъгълник, защото това е единственото, което използвам, решавайки задачи с симетрала. Да използвам нейното свойство, че всяка точка от нея е равно отдалечена от краищата на отсечката. И така виждаме, че АК е равно на ЦК. И имаме равнобедрен триъгълник АКЦ. Какво знаем за равнобедрения триъгълник и височината? Височината към основата. Виждате, че КМ е височина към основата. Следователно, тя ще бъде и ъглополовяща, и медиана. Тя е медиана, защото нали имаме симетрала, то това е ясно. Но щом стигаме до там, че е ъглополовяща, ние веднага можем да си напишем, че съседният ъгъл на 22 градуса, т.е. не съседен, но да, другата му половинка ще бъде също 22 градуса. И така, за ъглите на триъгълника, не знам колко ще ми помогне това, защото все пак търсим ъгъл Хикс, но нека да действаме. Мога да намеря ъглите при основата, нали така? 180 минус 44, сбор на ъгли в триъгълник, делено на 2. Това трябва да сметнем. И така намирам 136 върху 2, което е 7... Не, 136, това е 68 градуса ли идва? Да, 68 градуса. И така разбрахме, че този тук ще бъде 68 градуса и този тук ще бъде 68 градуса. Как обаче да намерим нашият ъгъл Хикс, се пита в задачата. Ами,
Аз тези 68 можех да ги намеря в правоъгълния триъгълник. Това няма никакво значение. Добре, 68 градуса. То следва, че и ъгъл ABC ще бъде 68. Да не забравяме, че триъгълникът е равнобедрен. Нали така? И така, при следващото разсъждение влизам ето тук, за да видите къде съм. Аз съм ето тук. Този ъгъл също ще бъде 68 градуса. И така, щом този е 68, то следва, че ето този тук пък, не знам на къде го завъртях, но нищо. 68 градуса, този ъгъл при върха B е външен за триъгълник BKN, което означава, че е равен на сбора от двата несъседни на него ъгли. А този тук, който е противоположен на търсеният ъгъл, Хикс. Тоест, ако намерим Хикс, намирайки Хикс, а Хикс ще го намерим като от 68 градуса извадим 22 градуса. И така разбирам, може би имаше и друг по-лек начин. 8 минус 2, 6. 6 минус 2, 4. 46 градуса и си даваме верен отговор Б под точка. На чертежа ABC е равнобедрен. Симетралата на страната BC пресича AC в точка М. Веднага си оказваме равните страни. Ако АБ е 4, отново сигурно имам периметър, и периметърът на триъгълник АБМ е 13 см, то периметърът на АБЦ. Ето сега, какво разбирам? Периметърът на АБМ е 13, което означава, че сборът на АМ плюс БМ ще бъде равно на периметърът минус отсечката АБ. Нали така? Което означава, че щом периметърът е 13, отсечката АБ е 4, АМ плюс БМ ще бъде равно на 9 см. Но БМ е равна на CM, защото имаме симетрала. А АМ плюс CM е равна на бедрото АЦ на триъгълника. Щом естествено равно на 9, значи това бедро е 9, следва и това да бъде 9. 9 плюс 9, 18, плюс 4, 22 см е периметъра на триъгълник ABC. И дали това не е края? Да, това е.